Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. В името на Аллах, Всемилостивия, Милосърдния. Урок номер 8. Фарз, ваджиб, сюннет и мустехаб. Днес ще научим значението на някои много важни термини в исляма. Това са фарз, ваджиб, сюннет и мустехаб. Фарз. Фарз наричаме всички ибадети, възложени от Аллах, които трябва задължително да извършваме. Примери за фарзове са петкратния намаз, уруча през месец Рамазан, даването на зекят от богатите и ходенето на хадж, когато имаме тази възможност. Когато изпълняваме фарзовете, ние печелим най-много награди – севап. А когато не извършваме фарзовете без основателна причина, получаваме най-много грехове. Ако някой човек отрича някой фарз и казва, че това не е от исляма, той излиза от исляма. Фарзът бива два вида. Фарзи айн. Индивидуално задължение, което всеки мюсюлманин трябва да изпълни сам. Например, кланянето на петкратния намаз и говеенето в месец Рамазан. Всеки мюсюлманин ги извършва сам за себе си и никой не може да го отмени или замести в извършването им. Фарзи кифае. Задължение, което се счита за изпълнено, когато се извършва от част от обществото. Тогава от останалата част на обществото отговорността отпада. Например, ако в едно населено място няма лекар, тогава е фарзи кифае някой от обществото да завърши медицина и да стане лекар. Когато това се случи, отговорността от останалите отпада. Ваджиб. Ваджиб са ибадети, възложени от Аллах, които трябва да изпълняват мюсюлманите. Ваджибите са близко до фарзовете, но не са със същата тежест. Примери за ваджиб са кланянето на байрам намаз, раздаването на милостиня фитре през месец Рамазан, коленето на курбан. Който извършва ваджибите, получава награда севап, а който не ги извършва, става грешник. Но за разлика от фарза, човекът, който отрича ваджиба, не излиза от религията. Сюннет. Сюннет наричаме думите и делата на пратеника Мухамед салалаху алейхи васелем, които той е извършвал и е препоръчвал и ние да ги вършим. Сюннетите биват два вида. Сюннети муеккеде. Това са ибадети, които пратеника салалаху алейхи васелем е изпълнявал редовно. Примери за такива сюннети са сюннета на сабах намаз, първите и последните сюннети на обедния намаз, сюннета на акшам намаз и двата рекията сюннет на яца намаз. Сюннети гайри муеккеде. Това са ибадети, които пратеника салалаху алейхи васелем е извършвал понякога. Примери за такива сюннети са четирите рекята сюннет на икинди намаз и четирите рекята сюннет на яца намаз. Мустехаб. Мустехаб са ибадети, които човек извършва по желание. Това са желателни действия, които ако човек извърши в името на Аллах, ще получи награда. Но ако не ги извърши, няма да получи наказание.
Примери за мустехаб са: кланенето на нафиле, допълнителен намаз; говеенето извън месец Рамазан; раздаването на садака, милостиня на бедните; помагането на нуждаещ се човек и други. И сега да обобщим. Фарз наричаме всички ибадети, възложени ни от Аллах, които трябва задължително да извършваме. Ваджиб са ибадети, възложени от Аллах, които трябва да изпълняват мюсюлманите. Ваджибите са близко до фарзовете, но не са със същата тежест. Сюннет наричаме думите и делата на пратеника Мухаммед салалаху алейхи васелем, които той е извършвал и е препоръчвал и ние да извършваме. Мустехаб са ибадети, които човек извършва по желание. Това са желателни действия, които ако човек извърши в името на Аллах, ще получи награда. Но ако не ги извърши, няма да получи наказание. Благодарим ви за вниманието. Очаквайте и урок номер 9. Еселяму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.